това е как да си направите да имате портал, който се включва и изключва сам, но в момента нещо се бъгна. Това не трябваше да се случва. Има такива бъгове, малко се побъгна тук, това е маскировка, това е лавата, не знам да ги видите, защото не измия много. Норма шупно, това е нормално, пуска се, ето така работи. Това е маскировката, ако искате си маскирите така, просто казвам. Ето я и системата, да не взема да се спа нещо. И така, сега ще покажа да си го направите. 2-3-4 блокчета в земята. Попълвате няколко блокчета нагоре. Как се прави истинските портали, всеки знае. Само отватите не знаят. Така, във всеки случай се прави така, но това трябва да е на сам. Така. И тук вътре трябва да има някакъв предмет, така, някакъв предмет, той изчезва, предава да изчезва първо. Това има един редстон торч, тук, така, следния начин, цък, бутончето, взел съм го, тук е още едно бутонче, тук така, и точно това е квадратно, се слагаме задължително кофа лава, задължително трябва да е кофа, ето, тази има лава слайм спауна, ужас, така, и ви трябва горе слагате лавата, долу слагате флинт. Значи, това ще бъде на табелки. Да, ето табелка. Аз това как да си хон към. Така, тук се изключва, тук се включваме. Ето портал вече е включен. Тук изключваме. И общо дето от това е. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и дайте положителен вод за клипа и чао!